Здравейте, приятели, и добре дошли в каналът ми Път с предимство. Отдавна не съм пускал видео, но ето дойде и това време. Скоро ни очаква пътуване в чужбина с Ямахата, затова тя трябва да бъде обслужена безкомпромисно. Какви части съм поръчал за нея ли? Останете до края на видеото и ще разберете. Надявам се да ви е интересно. Ето това е нашето място за пазаруване, където може да намерите абсолютно всичко. Сега ще ви покажа какво има вътре. Започваме с гуми, всякакви части за мотоциклети, аксесуари, екипировка, части, всичко, което ви трябва, може да го намерите в ML Racing. Виждате, има и нови мотори, масла, филтри. Хората тук се разбират от работата и ще ви дадат най-добрият съвет. Вече излязахме от магазина с две чанти. Наистина магазина го препоръчвам, дори само да го разгледате. Има какво да си харесате вътре, има абсолютно всичко и хората си разбират от работата. Знаят какво да ви препоръчат, какво е най-добро за вас. Така че препоръчвам горещо. Аз се доверявам напълно на хората, които работят там и съм много доволен. После ще видите съответно и какво има в чантите. Лукса ме успокоява, всичко е оригинално, всичко е на Ямаха. И е време да ви покажа какво си купих от магазина за Yamaha Majesty 400 2013 година. Пълен комплект филтри плюс масления, съответно масло, безкомпромисно, пълна синтетика 1040, това е новата опаковка. Оригинално пружина, ролките, също Yamaha, оригинален съединител Yamaha. Ето го, това е камбаната, все още не е отварена, и ремък, също оригинален. Ето така се обслужва безкомпромисно Majesty.